станах модел много случайно, никога не го бях планирала или дори мислила за това. Бях на улицата, ходех, забелязаха ме, дадоха ми визитна картичка. Аз нямах абсолютно никаква идея от това какво е модна агенция или нещо подобно. Един близък приятел ме убеди да отида и така се развиха нещата. Това, което ме изненада най-много в професията, може би е, че не всичко се гради само на външен вид, а и доста се гледа и на характер. Дали ще е фотосесии, дали ще е какъвто и да е ангажимент, се държи на това ти да имаш поне някаква креативност, да имаш някакъв собствен почерк. И това ми хареса и по някакъв начин ме изненада и мотивира. Най-голямото предизвикателство, поне за мен, е постоянната смяна на обстановки, пътуването. Не може човек да си запази една рутина за по-дълго време. Също така рядко се среща приятели от професията да се застоят на едно място. И да, като цяло това е постоянното пътуване, но в крайна сметка те научава да се адаптираш в всякакви обстановки и ситуации. Това, което ми помага да продължавам напред, разбира се, на първо място е подкрепата от близките ми хора и приятелите ми, но също така и до този момент все още се наслаждавам на работата си. Харесва ми да пътувам, да виждам нови места, да се запознавам с най-различни хора и култури. И да кажем, че са тези две неща. Близките и че все още ми е приятно и интересно. Предполагам, че до някъде ми се иска да разберат хората, че това си е адекватна професия, също толкова колкото всяка друга, и че не е просто на пръв поглед изглежда много лесно, но всъщност си изисква доста саможертви и дисциплина.